Комисията по земеделието, храните и горите прие на второ четене общ законопроект за изменение и допълнение на закона за горите. Той обединява три, внесени от Десислава Танева от ГЕРБ, СДС, Иван Иванов от БСП за България и Иван Христанов от Продължаваме промяната, които бяха приети на първо четене в предходните две заседания на комисията. Целта на предложените промени е създаване на условия за прозрачност на процедурите по снабдяване с дърва за огрев на местното население, с което се намаляват възможностите за злоупотреба и се дава право на гражданите да вземат информирани решения. И вместо да отглеждаме младите гори с огледни сечи, те ги изоставяме и вие ще го видите и получетите, че 20-30% от огледните сечи не се изпълняват в България и се фърляме да сечеме вековните гори с план извлечение. Супер масова практика, супер страхотна злоупотреба и ние в момента сега ще гласуваме в нарушение на правилника, вкарването на тия параграфи, да вкараме как план извлеченията с решение на директора на РДГ да изменят горско-стопанския план. А не всеки месец да заливаме екологичните РИОСВ-та с стотици план извлечения, които те трябва да подлъжат на десетки екологични оценки за съвместимост и всъщност само блокираме цялата система с тази хитринка. А тя е измислена, за да се заобиколят експертните съвети и санкцията на Агенцията по горите, кога е и при какви условия да се промени един горскостопански план. Второто нещо, което се вкарва тук, е важно да могат да се секат дървета без позволително засеч. Има една единствена ситуация, в която това наистина е допустимо и това е когато имаме дърво, което наистина ще падне всеки момент върху пътя, ще удари кола. И имаме дърво, което всеки момент ще падне върху къщата на човек и може да убие човек. И имаме дърво, което всеки момент може да падне върху жиците и трябва да се премахне. Или пък трябва да прочистиме дървето от пожар. Само че това место да се изчисти с едно кратко членче, както ние бяхме предложили, имаме такива готови текстове, но никой не ни пита, вкарвате ги последната секунда. Защо не дойдохте преди една седмица, чакаме да го направим като хората и да си го вкараме като законопроект и сега да мине като истински. Предложението, което е давало зелена светлина на строителството в горски територии, е направено от Български възход, коментират екозащитници. Срещу него в парламентарната земеделска комисия са постъпили над 500 възражения от граждани. Не е добра практика в края на това народно събрание да се прокарват предложения за промени в закони, които са от ключово значение за екологичното равновесие и запазването на природата в България. Допълниха природозащитниците. Заради недостига на дърва за огрев се наложи спешна промяна в закона за горите. Но вместо предложенията да решат конкретен казус, сред тях са се прокраднали и други, които нямат общо с осигуряването на топлото през зимата, допълват те. В точка А става въпрос необходимо провеждане на сеч или отсичане, премахване на храстова или дървесна растителност без да задължително наличието или издаването на позволително за сеч или маркиране на дървета при първото наличие на опасност за живота и здравето на хората. Въобще не съм сигурен, че Министерството на земеделието иска това да отпадне. Опасност за функциониране на инфраструктурни обекти, предотвратяване и, или потушаване на пожари. Колеги, мисля, че или имаме разминаване в текстовете, или имаме разминаване в фундаменталното разбиране за живота. Нали? Според мен тази точка си е съвсем окей. Пожар в село Лисичово, Пазарчик. Изключително сериозна ситуация. Бях на место. Пожара беше на път да запали селото. Хората бяха там. Наложи се, освен на личната техника на държавното горско стопанство и на няколко държавни горски стопанства в района, да бъдат извикани на помощ. И аз изпратих благодарствено писмо на една голяма компания, но няма да кажа името тук, която изпрати тежка техника, която, за да спре разрастването на пожара и да изгори и да заплаши живота и здравето на хората, живущи там, да събори, да изсече дървета с тази тежка техника, без да има позволително. Там бяха зам министър, зам директор на полицията, зам директор на пожарната. Кажете ми, кое беше редното в случая? Да извикаме, ето този текст урежда именно тези случаи. Общо установените през 2022 година от Изпълнителната агенция по горите количества дървесина, предмет на незаконни сечи или разпоредителни сделки с дървесина с неизяснен произход, възлизат на над 18 000 плътни кубически метра. Това заяви служебният министър на земеделието Явор Гечев в отговор на депутатски въпрос. Министърът посочи, че предвид характера на извършване на нарушенията към момента не се води отчетност на площа, от която е извършена установената незаконна сеч.